Аз изключително много се вълнувам, тъй като се чувствам съпричастен в създаването на целия този духовен проект, би го нарекал, защото той създава един духовен мост между България и Италия, между едни хора, които знаят и се чувстват като наследници на българи. Всъщност до този момент нямаше нищо конкретно, което да ни свърже. Декември 2015 година в офиса ни дойде професор Дамян Попхристов, който в своето търсене на корените на богомилите е посетил Италия и по-точно едно градче Черия ди Булгария в планината България. Разказа ни за срещата си с хората от това градче, които се чувствали наследници на хана Оцек и най-важното, още са запазили това усещане. Изключително вълнуващо беше това да се срещнеш с едни хора в това далечно градче в Южна Италия, които да знаят за Алцек повече, отколкото ние българите. Благодарение на него и на групата хора тук в града, с които се запознахме, които ни развеждаха, които ни приеха като родни братя, научих повече за българската история, отколкото знаех предварително. Имало идея да се постави скулптура на този велик български владетел. Хан Алцек е брат на хан Аспарух. Точно на това място, където е отседнал в Черия ди Булгария. След една доста емоционална среща, доктор Карели каза: знаете ли, ние знаем, че сме потомци на алцековите българи, но бихме искали да имаме паметник на Алцек. Бихте ли ни помогнали да го направите? Не, че ние не можем да го направим сами, но ние не знаем как е изглеждал той. С професор Дамян Попхристов взехме решение, че ние от фирма Treasure и фондация Въздигане ще изработим тази скулптура. Хан Алцек е най-малкият брат на хан Аспарух или най-младия син на хан Кубрат. Тръгвайки към Бавария, срещайки се с франкския крал Дагоберт, мил и отзивчив, Дагоберт приема българите и ги пуска да се заселят в неговите територии. Спокойни, нашите хора почват да се организират бита и ежедневието, докато една от нощите съвсем ненадейно Дагоберт напада българите заедно с войската си. Голяма част от прабългарите на Алцек са били избити. С невероятното сражение голяма част от саможертвените българи се спасяват в тежка битка, успяват заедно с хан Алцек да тръгнат в посока днешна Италия. Фактите, чисто историческите, говорят за една доста жестока епоха и в тези условия този човек е трябвало да намери нова родина за своите хора, а отговорността на един водач е твърде тежка в тази му роля. С около 50 000 души пристига тук на Пенините и е дислоциран в Южна Италия от лонгобардите. Пристига тук в подножието на планината, която нарича той Булгария. Постепенно за хората, които са живели в днешна Италия, е станало трудно да живеят там. И в едни такива размирни времена, когато там е нямало никаква сигурност, там се заселва хан Алцек с неговите прабългари. Те създават един остров на стабилността. Място, където никой не е искал да навлиза, да краде, да ограбва и тероризира местното население, защото е щял да се сблъсква с мощните и организирани прабългари, които са били много избягван противник по това време. И така в Италия се заражда един оазис, в който хората са можели да живеят и работят спокойно благодарение на хан Алцек.
успява да впечатли местните жители с това, че разбира от селско стопанство, разбира от това как да пресуши блатата, които ги е засял с ориз, което италианците все още не знаят, или по-точно си мислят, че Марко Поло е донесъл ориза в Италия, се оказва, че е оцек. Това го говорят местните жители, това не е мое мнение. И на всичкото отгоре се оказал и много добър войн, защитавал ги от бандитите и пиратите, построил и крепост. Накрая въвел и своя собствена администрация, която била прочута в целия район със своята справедливост. Има намерен гроб, където са намерени артефакти, които говорят за неговото присъствие тук. Той фактически укрепва цялата тази област и я защитава от бандитите в доста продължителен период от време, от което местните жители са били изключително щастливи и доволни и са наричали целият този район районът на българите, като планината Булгерия, която той е нарекал, до ден днешен се нарича така, което дори, казват местните хора тук, дори Мусолини не е успял да ги накара да го променят и така те си останали до ден днешен Челеди Булгерия, потомците на отсековите българи. Alcuni anni fa sono venute fuori delle carte dalla biblioteca di Parigi, delle carte geografiche fatte stampare dagli aragonesi, quindi siamo nella seconda metà del 1400, in cui è presente la montagna Bulgaria, che allora era chiamata Bulgaria, quindi manteneva perfettamente il toponimo bulgaro. Alle falde di questa montagna c'era un abitato, un villaggio chiamato Bulgaria. Questa è la prova che effettivamente una colonia bulgara si è insediata in questa nostra valle del Mingardo e intorno all'anno 1000 o anche prima. Самото начало ми се струваше като детска игра да съберем между 50 и 70 хиляди лева. И аз реших, че с лекота ще се включат много хора в една такава хубава идея и ще успеем да направим една скулптура на Хан Оцек в Италия. Но когато започнах да говоря с хора, за да събираме средства, видях и нещо друго. Първо започнах с по-богатите хора, които имат повече възможности. Да дадат поне 500-1000 лева за идеята и за каузата. И реших просто ще обиколя 50-100 по-богати, по-заможени хора и няма проблем, ще съберем парите. Ето това беше най-големия проблем, с който се сблъсках, че богатите хора не се идентифицираха като българи, а по-скоро се определяха като, ще цитирам точно, ние не сме родени за тази държава. Те се смятаха, че са по-скоро западни хора, хора, които принадлежат на Франция, Англия, САЩ, но не и на България. Един вид разглеждаха българите като по-ниска класа, а себе си като по-висока. Ако един човек вземе учебници по история, европейски или американски, ще види, че траки на нашето място почти не се отбелязват. Не се говори за България, повече за Османска империя. И поради тази причина изграждането на един паметник в Италия един вид ни сертифицира пред света, защото една развита европейска държава признава нашия принос за своето собствено развитие. Infatti la zona è stata totalmente restaurata con un restyling che ha visto la posa in opera di un prato verde con tutta una cura degli alberi di ulivo tipici della zona, con una cura di un parco giochi e con un allestimento fotografico che dicevo prima. Quindi è bello vedere
nel momento in cui tu entri nel parco, vedere la statua che rappresenta l'emblema, cioè è un elemento catalizzatore delle attenzioni visive di coloro che vengono sia da sopra che da sotto del parco. Allora è stata una giornata, come dicevo, molto interessante, molto importante per la nostra popolazione, perché finalmente si è svegliata la curiosità per quanto riguarda la scoperta dei nostri antenati, perché capire il passato può aiutare meglio a vivere il presente e anche il futuro. Quindi la giornata è stata molto importante e la gente del posto ha avuto veramente un approccio interessante alla manifestazione. Io spero che sia soltanto l'inizio di un lungo percorso. Много хора се замислят как се прави една скулптура. Това е един дълъг процес. От раждането на идеята, през моделирането до стигането до крайен продукт, който е бронзовата отливка, се минава през доста процеси на работа. Трябва да се направи една хубава арматура, за да държи глината, когато се моделира. Тя има спецификата да е материал, който много лесно се подава на моделиране, но пък от друга страна трябва да има арматура, за да може да се държи в пространството. След което, когато работата бъде готова измоделирана от глина, трябва да се сложат едни калъпи, обикновено от гипс, може да са комбинирани калъпи с силикон, които калъпи дават възможност в тях, те свалят всъщност отпечатък от формата, от позитива, го прехвърлят в негатив, за да може в него да се отлее восъчния модел на фигурата, защото специфичното при леенето на метал е, че трябва да има восъчен модел, който след това да бъде опакован и там, където е восъка, да направи кухина, за да може в тази кухина да се излее горещия разтопен метал. Когато тази работа вече бъде отлята от метал, трябва да се обработи. Тя, зависимо от това колко е голяма, се отлива на части, които части после се напасват, заваряват. Там, където има заварка, пак се обработва и накрая получаваме един готов продукт, който е крайната работа. Последният процес е патиниране на фигурата. Моето участие като консултант в този проект се заключаваше в издирването на автентични аксесуари от епохата, тяхното систематизиране и предоставянето на информация, която да даде възможност на колегите да работят спокойно в един комфорт, без да се притесняват, че някъде могат да сбъркат. Като в това отношение се стига до такива детайли, като точният размер на колчана, например, пропорцията му спрямо сабията на отсека, какъв именно колан е носил, различната украса, която е много характерна за българите в техният костюм. В самата епоха има известни различия между аварските, например, българските или хазарските аксесуари. Дори прическата беше тема на дълги обсъждания, тъй като има така наречената аварска прическа, която всъщност Алцек е изобразен с нея. Приехме, че тя е по-логична, след като той е живял след авариите, а в онази епоха е било характерно да се приобщава, особено аристокрацията, чрез външният си вид, докато типично българската прическа, тя е показана при неговите войни. Това се получи и в живописната работа на колегата Горанов, но смятам, че за първи път и в една скулптура, която си е едно сериозно творческо предизвикателство, и в живописните платна на Васил Горанов имаме един автентичен и от гледна точка на етнография, на аксесуари, на оръжие, образ на прабългарите от онова време. Така че смятам, че това е една творческа сполука за всички нас като екип, като хора, които милееме за българската история, за това да популяризираме
нашата си история и извън пределите сегашната граница на България. Ще бъде първият паметник на български воин в Европейския съюз, а това вече е знаменателно достатъчно. Вземе към ферибота, но се приближаваме към паметника с всяка една крачка. Помочи Италия. Организаторите се бяха справили прекрасно и наистина усетихме, че ние сме два братски народа. Поздравления за тях, наистина се получи страхотно събитие. Станахме инициатори на побратимяването между град Челеди, Bulgaria и нашата втора средновековна столица Велики Преслав. E siamo diventati co-iniziatori del gemellaggio fra Celedi Bulgaria e la nostra seconda capitale medievale Велики Преслав. И като знак на този духовен мост, към който ние се стремим да изградим, e come simbolo di questo ponte spirituale che noi cerchiamo di costruire, сме донесли от България една малка шепа българска пръст. Abbiamo portato dalla Bulgaria una piccola manciata di terriccio bulgaro. Тя се намира в тази малка кутийка и на вид е същата като вашата. Само че нашата е много по-специална. Solo che il nostro è un po' più particolare. Защото е заредена с нашата любов към вас. Perché è carico del nostro amore nei vostri riguardi. Името на всички общини на Челенко за това произведение на изкуството. С две думи само да кажа, горд съм, че осъществих тази работа и благодаря много на Ивелин Михайлов и на Трежер за възможността да я реализирам. Maestro, grazie. Questa adesso, come ci ha messo il professore,